Промяната в съзнанието на човека се дължи не само на вътрешно осъзнаване, но и на космически процеси. Може ли събитията, които утре ще настъпят, да бъдат предсказани назад във времето? Кой вижда света на бъдещето и това човешка способност ли е? Ако надникнем в историята, ще видим живота на богомилите. Те бележат началото си по българските земи в дните на Златния век. Тогава на власт е цар Симеон Велики. Богомилството излиза от границите на България и достига земите на Италия и Франция. От малка общност, която възражда апостолския път, то се превръща в сериозна заплаха за църквата, защото учението му привлича многобройни последователи. За да бъде изкоренено от Европа, е организиран Албигойският кръстоносен поход. Но може ли нещо толкова голямо да бъде заличено напълно? Няколко предсказания от онези времена ни застигат в наши дни. Имат ли почва за развитие днес, когато живеем в света на технологиите? За пророчествата на богомилите и катарите ще говорим с изследователя на богомилското учение, професор Дамян Поп Христов. Здравейте, професор Поп Христов. Здравейте. Първо да ви попитам как се чувствате. Добре, слава Богу. Надявам се да е така и всичко да бъде около вас наред. Ами да започнем. Пророчествата винаги са били част от човечеството. Но владели ли са богомилите способността да виждат в бъдещето? Абсолютно са е владели. Владели са е вижте посветени. В така, своето множество богомилите може би не са. Но вижте посветени абсолютно са го владели и доказателство са достигналите до нас пророчества. Може би най-интересното с оглед днешния ден е пророчеството на Гийом Белибаст. Това е последният документиран изгорен катар в Тулуза, когато с неговото всъщност изгаряне католическата църква прекратява Албигойския кръстоносен поход, решава, че вече са се справили достатъчно добре с ереста, както се е наричали, и го качват на кладата, откъдето той произнася следните думи. Сега, може би не мога да ги цитирам дословно, но смисълът е, че след 700 години ще започне изграждането на църквата на любовта и богомилският импулс ще се завърне отново на земята. Но каква е тази църква на любовта, за която говори той? Сега ще ви обясня, но по-интересното е, че той е изгорен в 1321 година. Като добавим 700 години от неговото пророчество, прави 2021 година. Тоест ние се намираме съвсем в навечерието на сбъдването на това пророчество. А това, което той говори за църквата на любовта, е всъщност от посланието на катарите, което е отправено в 1247 година, малко след като пада крепостта Монсегюр във Франция. И отново католическата църква решава, че това са последните висши посветени, които те са унищожили. Оказва се, че това не е така, защото няколко години по-късно се появява това пророчество, което е отправено в 1247 година и се отнася за 1987 година. Тоест точно за нашето поколение. То говори за създаването на църквата на любовта. И въпросът е защо е отправено към хората от 1987 година. Ами защото се оказва, че това е времето, когато започва едно масирано зареждане. Сега говоря в езотеричен план, ако ви е интересно, ще ви кажа и какво мислят професионалните астрономи по въпроса. В езотеричен план се казва, че започва едно голямо зареждане на нашата планета с женската енергия на любовта, която повишава изключително много вибрацията на нашата планета и съответно хората трябва да се приспособят към тази вибрация. Тази женска енергия е енергията на любовта и започва изграждането на църквата на любовта. Сега текстът е доста обширен, не знам дали... Научното обяснение, питал съм на астрономи, професионални астрономи. Да, дали наистина има някакво по-различно събитие от 87-ма година насам. Да, и отговора беше едно много мощно изригване на плеядите, което през Слънчевата система достига до нашата планета Земя. Само искам да ви попитам тук за плеядите. Какво може да кажем за ролята им към човечеството? Оттам какви учители са идвали към нашия свят по езотерична линия?
Много са и даже ако не и почти всички, защото Плеядите е седемзвездна система, която е нещо като генератор на първите божествени излъчвания, седемте първи съзидателни излъчвания към Вселената. И до ден днешен те са нещо като генератор на тези много мощни съзидателни енергии, които формират въобще не само нашата Слънчева система, въобще космоса. Но конкретно в нашата галактика имат огромно значение и специално нашата планета Земя е много силно повлияна от нея. Не случайно астрономите казаха, че мощното изригване на плеядите през Слънцето достига до Земята и е повишило нейната вибрация и е сменило с 3 градуса магнитната решетка на Земята. Това беше научното обяснение. Езотеричното обяснение е, че тази божествена енергия, която се излъчва тези седем основни лъча, най-вече в дадения случай енергията на любовта, която е първенствуваща, съзидателна, енергията, която създава красотата, хармонията и всъщност на нея се подчинява идеята за цялото сътворение. Цялото творение, сътворената Вселена е създадена с любов. Затова катарите говорят, че когато 1987 година ще започне изграждането на църквата на любовта. И ако ви е интересно, мога да ви прочета няколко момента, не цялото, то е. Да, разбира се, което сте избрали с удоволствие за нашите зрители. Казва се така, 1987 година ще започне изграждането на църквата на любовта, която няма да има структура или сграда. Тя е само едно разбиране. Тя няма членство, освен онези, които знаят, че й принадлежат. Няма противници, защото не съперничи с никого. Няма амбиции, защото се стреми само и единствено да служи. Тя не е затворена в себе си, защото се опитва и се стреми да обогати всички групи и всички религии и признава всички велики учители от всички епохи, които са показали истината на любовта. Тя се стреми не да учи, а да бъде и като бъде да обогатява. И разбира, че както сме ние, така са и всички тези около нас, защото и ние сме точно като тях. Осъзнава цялата планета като едно същество, от което ние сме само част. И сега е най-същественият момент. Смята, че е дошло времето за върховната трансмутация, за върховният алхимичен акт, съзнателната промяна на егото в съзнателно завръщане към божественото цяло. Църквата на любовта не провъзгласява себе си на висок глас, а във финното царство на любовта и приветства всички тези от миналото, които са осветили пътя й, но са платили и цената. Църквата на любовта не приема никаква иерархия, никаква структура, защото никой не е по-голям от другите. Членовете й се разпознават един от друг по делата, същността си и по очите и по никакви други външни белези, освен братската прегръдка. Църквата на любовта не предлага награда нито тук, нито в отвъдното, освен неизразимото желание да съществуваш и обичаш. Всеки трябва да се стреми към това познание, като прави добро мълчаливо и учи чрез личния си пример. И накрая, църквата на любовта няма тайни, няма мистерии, освен истинското познание за силата на любовта. И ако ние го желаем, светът ще се промени, но само когато се променим и ние самите. Благодаря ви, че го прочетохте. Професор Поп Христов, да ви попитам, казват 87-ма година, но пък и много други изследователи казват, че от тогава горе-долу на планетата са започнали да идват така наречените индигови кристални същности. Може ли да твърдим, че техният произход е от плеядите или просто влиянието от това съзвездие е постоянен поток към Земята и те черпят и са по-подготвени, за да го проявят? По-скоро второто. Много е трудно да се каже, че всички индигови деца идват от плеядите, макар че голяма част от така наречените светци са точно от плеядите. Даже има една теория, която е спорна, разбира се, че и самият Исус Христос идва от плеядите, но енергията, която те излъчват, захранва всичките тези високо честотни хора, както са индиговите деца, диамантените и не само те.
Те работят в синхрон с тези по-висши енергии, по-висши вибрации. И в това е техния смисъл. Как може да се разбере, че един човек е уловил тази енергия от плеядите? Някакво събитие в живота ли ще го промени, ще започне да развива активно творчество? Има ли нещо, което да ни подсказва, че вървим по този прав път, ако това е заложен пътя за човечеството? Има косвени белези. Например, това са хора, които не проявяват никаква агресия. Това са хора, които са абсолютно, както се казва, добротворци. Те са готови да дават много повече, отколкото очакват да взимат. Тоест, егоизма при тях е на много така занижено ниво. Това са хора, които обичат безрезервно. Това са хора, които никога няма да те нагрубят. Това са хора, които са готови да помагат. И хора с съзнанието за това, че са на Земята по-скоро като, как да кажа, гости на планетата, отколкото като господари, които трябва да експлоатират и да я унищожават. Но пък ако се върнем назад в историята, понеже подхванахме библейската тема, много свети са се борили в името на собствената вяра. Означава ли, че трябва да бъдем пасивни, когато виждаме несправедливост пред нас? От тяхна гледна точка, несправедливостта вече не е нещо, за което трябва ние да съдим. Това е принципа не осъждай, за да не бъдеш съден. Тоест, те смятат, че този свят е създаден по някакви висши математически прецизни закони и е достатъчно хармоничен, за да може да работи закона за действието и противодействието и кармата и прераждането. Тоест, каквото правиш, то ти се връща или има някакво отражение. Затова да осъждаме другите, да ги наказваме, да бъдем агресивни в този смисъл към тях, не е техния път. Да, тук е момента да подчертаем, че всъщност богомилството се явява за църквата една ерес, която е отхвърлена и съответно разликите биха били нормални, ако са на лице. Добре, какъв е бил пътят на богомилите към постигане на съвършенство? През какви етапи е трябвало да преминат те, за да ги наречат съвършени богомили? Пътят е седемкратен. Според това как е описан при тях, има така групиране на оглашени, верни и съвършени. Оглашените са тези, които слушат словото, верните са тези, които вече са въведени в това учение и са постигнали някакви резултати в него като духовно усъвършенстване, и съвършенните вече са ясно. Пътят е доброволен. В богомилското учение няма абсолютно никаква насилие, няма никаква принуда и никаква задължителност. Има лично желание да участваш. Принципа на богомилите е: гледай ме какво правя, ако това, което правя, ти харесва, чуй какво имам да ти кажа. Какви способности са могли да развият съвършените богомили? Въобще как изглежда светът през техния поглед? Съвършенните богомили са можели да общуват директно с висшата реалност, притежавали са ясновидски способности, притежавали са изключителни лечителски способности. Не случайно богомилите са били почитани особено много и като добри лекари, защото те работят в синхрон с природата. Те работят това, което днес наричаме билкарство, или въобще тази цялата наука за това, за лечебната сила на растенията, тръгва от тях. Те са знаели много добре, че всяко едно растение представлява някакъв своеобразен генератор на космическа енергия и като такова то може да бъде полезно в някакъв момент, когато на човека му е нарушен енергийния баланс, то да внесе необходимата корекция. С идеята, за това те знаят, че всички растения имат примерно различна коренова система, различни стебла, различни листа, различни цветове, различен мирис, тези, които имат мирис и така нататък, защото те представляват това, което казах, различен вид генератори на определена комбинация от излъчвания и енергии, които те задържат себе си и съответно могат да бъдат освободени. Има данни, че когато са били изправяни наклада, те не са се страхували, отивайки на смърт. Пели са песни, въобще са имали по-различно поведение.
Да, точно така. Никога не са страхували. Даже за Монсигюр конкретно се разказва, то не е легенда, ми си са си спомени направо, защото са записани от очевидци и документирани от инквизицията, че доброволно са влизали в кладата, пееки 91-и псалом на Давид, и са влизали съвсем, съвсем спокойно. Защо точно 91-и? Имате ли обяснение? Заради това, че това е отдаването, пълното отдаване на Бога, който живее под сянката на Всевишния, ще пребивае на Всемогъщия и така нататък. Това е пълното отдаване на себе си на Бога, на твоя Създател. Богомилите са вярвали, че като божествени създания, защото те смятали, са били убедени в това, че всеки човек, без абсолютно никакви изключения, носи божествена искра в себе си. В този смисъл е съответно син, дъщеря Божия, и като такъв има право на директен контакт с божествения Създател. Тук е големия конфликт с църквата, че те на практика казват: ние нямаме нужда от вас. Ние сме божествени създания, носим божествената искра в себе си и можем да контактуваме с нашия Създател директно. И за това, този 91-и псалом на Давид е всъщност това пълно себеотдаване на Бога. Предоставянето му в ръцете на Бога, което реално е всъщност верою на богомилите. И затова не са страхували, и затова са го пеели, влизайки в кладата. Това, например, е записано за случая на Василий Врач, когато е изгорен в Константинопол. Ана Комнина го е документирал. Той по същия начин доброволно отива в кладата. Но и доброволно изчезва от кладата. Имаме данни за дематериализация, което към момента е неспособно, поне официално, да. Така се твърди. Василий Врач от най-висшия възможен ранг богомили, така че те тази трансформация на енергиите са ги владели, така че той наистина се е дематериализирал. Защото Ана Комнина пише: и нечестивеца изчезна Якудим, и от него остана само един мирис. Благовоние. Изчезнал Якудим. Няма тяло, няма миризма на горена плът, нещо подобно. Напротив, някакво благовоние се е разнесло. А богомилите вярвали ли са в прераждането? Абсолютно. Но на земята или някъде другаде? Не знам да са го уточнявали къде точно, но специално на земята са го вярвали. Защото в Тайното Евангелие на Йоанн, където той описва личните си диалози с Исус Христос, когато задава въпроса на Исус Христос какъв е смисъла на живота, и Исус Христос му отговаря: смисъла на живота е човек да избере между две прости неща. Едното е да бъде волята Божия, другото е да не бъде волята Божия. Когато избереш да бъде волята Божия, ти влизаш в директен синхронен контакт със своя Създател. Но понеже имаш правото и на свободна воля, можеш да избереш да следваш собственото си его. И тогава идва проба грешка, т.е. идва прераждането, което Исус Христос го обясни. Той не го нарича прераждане, а казва, че всеки един в този случай трябва да плати за грешките си и да научи урока си, като намери човек, който да може да го води по верния път. Когато не го намери, се връща обратно на земята. А откъде... Да. Иска да попитам, откъде е връзката с плеядите за това пророчество? Точно за плеядите те някога споменавали ли са нещо в някой източник, свързан с тях? Дали те са познавали плеядите, ми е мисълта? Вижте, посветени със сигурност. Няма начин, защото в всички езотерични системи, които се говори за божествените излъчвания, в крайна сметка стига до плеядите. Така че не знам някъде директно да са го упоменали по този начин, да са го споменали, но е невъзможно да не са го знаели и да не са се възползвали от тази енергия, която идва от там, защото тя е в основата на абсолютно всички големи езотерични учения, опират до това. Източника е един. А плеядите са това, което казах в началото. Те са синтеза на седемте основополагащи съзидателни енергии при създаването на Вселената. Всъщност, умирало ли някога богомилството, или неговият пламък е съхраняван в тайните общества и до наши дни? Защото и днес говорим за тях. Никога не е умирал. Минавало е, как да го кажа, в нелегалност.
Тоест, успявало е да се съхрани под формата на, чрез някои други езотерични тайни общества. На първо време с розенкройцерите от времето на Християн Розенкройц, не на съвременния, на Малтийския орден, след това на масонство и доста други. Така че до ден днешен, особено Звездата на Изтока си е така абсолютен съхранител на това познание, на тези човешки импулси, които богомилското учение носи и разпространява, и те се възраждат в днешно време много и много и много. Появяват се все повече и повече хора, които, особено в днешно време, които са някога са били богомили. Те си личат по поведението, по начина на мислене, по реакциите си сред хората, а тяхното присъствие тук е необходимо, защото какво казва Белибас, след 700 години ще се възроди импулса на богомилите. Тоест, очакваме го, както се казва, всеки момент. А богомилството родено ли на българска територия или то е преносител на идеи от изток? Сега много се говори за тия идеи от изток и много се говори и се сравнява с манихейството, което нямаме време в това предаване, но няма много общо с манихейството. Освен някаква форма на дуализъм. Но това непрекъснато сравняване на богомилството с нещо източно е тръгнало още на времето, когато църквата, без да ги диференцира много едно от друго, езотеричните и еретически, както ги е наричало учение на времето, просто ги слага под един общ знаменател. Богомилите са дали сравнявани с адамитите, което е абсолютно невъзможно. Като учение едно с другото, но те са минавали под общ знаменател. В своята същност, богомилското учение, така както Боян Мага му дава старта на 12 и 13 април 1927 година в подземието на църквата Света Параскева в Преслав, е едно възраждане на ранното християнство, така нареченото апостолско християнство или онова, което е проповядвал самият Исус Христос и неговите непосредствени ученици апостоли. То се различава доста в много съществени пунктове от вече утвърдения християнски канон. Независимо дали става въпрос за нашето източно православие или католицизма, или там която и да е деноминация на протестантство. Има и двама сирийци, които, така да се каже, са приятели или може би пък учители на Боян Мага. Каква е тяхната роля в тази история със създаването на богомилството? Ролята е в това, че Боян Мага самия получава своето посвещение, висше посвещение в Ордена на Изтока в Дамаск. И тогава, по това време, говорим началото на 10 век, Дамаск е бил най-големият езотеричен център на тази част на света. И Боян Мага е бил там. Сега това, което те пренасят, това езотерично учение и познание, което е в основата на всяко едно такова възможно. То се базира на теорията на Хермес Трисмегист и 10 основни принципа на херметическото учение. Така че тяхното присъствие всъщност е осъществяването на тази духовна езотерична връзка, която носи посланията и това, което Боян Мага да обогатява с включването на раннохристиянските вярвания в богомилското учение. Разликите са, така, понеже може би хората ще се чудят сега за какво точно става дума, три са големите разлики между какво представлява вярата, християнската, подчертавам, вяра на богомилите с утвърдения канон. Първо с това, че богомилите не смятат Исус Христос за Бог. За тях той е боговдъхновение, велик учител с огромно у, главно, което с нищо не намалява неговия ореол на човека, който свежда божественото слово до тях. Това е защото те са, говоря за апостолите, те са общували с него непосредствено като с жив човек от плът и кръв. Те са седели с него на една маса, те са яли с него, разговаряли с него, пипали са го, ръкували са се с него и така нататък. И изведнъж, когато той се възнася и те да почнат да казват: О Боже, е доста трудно.
тъй като за тях те имат и сетивното усещане от неговото присъствие. Историята с неверни Тома, когато иска да бръкне в раната, е вече още едно доказателство за това. Втория много съществен момент. Богомилското учение признава теорията за кармата и прераждането, което в ранното християнство присъства. И третия момент е, може би най-важният, за който най-трудно се говори, това е присъствието на женската енергия като абсолютно противопоставена, т.е. равнопоставена на мъжката. Това е София, премъдрост Божия, и това е енергията на любовта, която е напълно равнопоставена. При ранните християни те го смятат за просто постулат, който не подлежи на никакво съмнение, докато Боян Мага го извисява до първенствуващата роля на женската енергия, като основополагаща, създаваща модела на живота, а мъжката енергия е изпълнителя. И след това женската енергия е тази, която прави последния баланс, последния штрих да балансира създаденото цяло като хармонична единица, тя да бъде красива, хармонична, за да радва. И затова богомилите се казвали, този свят е създаден с любов, за радост. Радвайте се и веселете се. Професор Поп Христов, според вас, дали е възможно съвременният човек, знаем, че живеем в едно забързано, динамично ежедневие, в свят на високи технологии, да се устреми към идеалите на средновековния си предшественик? Това са доста сериозни разлики във вековете. Да, но общата идея, тя едва ли има някакво съществено значение в кой точно век се намира, защото човека не се е променил кой знае колко. Достатъчно е да четем Шекспир, за да видим, че същите сме си, каквито сме си били като така нагласа. Тоест, егото е нещо, което ни тормози и ни вкарва в проблеми. Залитането в материалното е нещо, което винаги, всяко една религиозна система, и официална, и езотерична, и когато искате друга, се занимава с това, че то трябва да бъде преодоляно и то трябва да бъде потиснато, а в днешно време особено това е засилено, защото ние в днешно време обичаме вещите много повече от хората. Ами те са и необходимост, няма как да не ги обичаме, защото който има пари, има и здравеопазване, например. Не сме посветени в тези тайни на богомилите, че да знаем да се лекуваме на такава висока степен. Да се нуждаем от лекари, а те са с пари. Така че е нормално да бъдем ориентирани към материалното, но не бива, разбира се, да изпадаме в крайности. Добре, благодаря ви за този разговор. Имате ли някакво пожелание или послание към нашите зрители, тъй като вървим към финала? Силата на любовта, с която нашата планета се зареди и продължава да се зарежда и повишава вибрациите, е нещо, което би ни спасило, ако използваме разумно това, което ни се случи неволно с този коронавирус, да бъдем изолирани с възможността да се вгледаме пък сега към себе си и да се замислим, че не сме само материални неща, материални тела, имаме и големи духовни потребности. Това, което са искали богомилите. Духовното да почне да формира начина на съществуване на материалното. Бъдете живи и здрави! Благодаря ви още веднъж за този разговор. Да се освободим от оковите на вътрешните недостатъци. Това е възможност, която протича на няколко етапа. Осъзнаване, работа и вътрешна трансформация. Постигнем ли това, ще поженем огромни успехи в рамките на живота. Пътят на всеки е различен, но борбата на човечеството обща. Вътрешните битки са най-голямото ни предизвикателство. Гледайте знаците. До нови срещи!